Най-нетърпеливи да открият летния сезон се оказаха къмпингарите. Филка от 20 години летува на градина. На караваната е чиста свобода. За децата има какво да правят, за нас има какво да правим. Тук сме си едно общество, от което сме от години. Има двойки, които са се срещнали тук и сега имат свои деца тук. Купонът тече денонощно. Караме сърф, караме падълборди. Миналият сезон беше доста силен. Тази година малко по-късно започнахме да се подготвяме, но успяваме да се справим с всички задачи за сега. Като гледам и хората са в настроение, че са тук, доволни са вече, че са пристигнали на брега на морето. Първите туристи могат да избират между почивка в каравана или луксозни бунгала, които също са само на крачка от морето. Морските къщички са предпочитани и за летен дом. Къмпинг градина, добър ден! За кой месец желаете резервация? Очакваме доста силен сезон тази година, както и миналата година беше доста силен. Голяма част от клиентите ни продължават да се връщат и да имат интерес към нас. Отново ще разчитаме на български туристи, като смятаме, че и този сезон ще е пълно. Първите ни гости са собствениците на каравани, които са най-нетърпеливи и вече стягат караваните. Въпреки отпадането на COVID-мерките, в къмпинга ще продължи редовната дезинфекция на помещенията. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.